Това видео достига до вас благодарение на L-Nexus – интелигентни решения за зареждане на електромобили. Днес ни предстои да направим един изключително интересен тест. Ще пробваме Zeekr X с 422 конски сили, 2 електромотора и 66 кВт-часова батерия. Както виждате от дъха ми, навън е доста студено, близо е до нулата, сега ще видя точно колко градус е. Сега ще закачим колата, ще ви покажа как се зарежда, защото портовете са нестандартни, не е с CCS порт. Намираме се, както винаги, на Църна Маца, на зарядната станция на Finesse, където сега ще включим колата да се зарежда, ще влезем вътре на топло и ще ви разкажа как ще протече този тест на Zeekr X. Първия в България тест на пробега с 140 км в час по магистралата на електрически автомобил от Китай. Почваме! Ето го как изглежда като се отвори порта, хора. Това е китайски, ще напиша отдолу точно как се казва. Има си превключвател, който от другата страна е CCS. За целта хубаво го штракваме. Ето тук има копченце, включва се и вече го регистрира колонката. Сега трябва да пусна зареждането секунда. Разтрака се веднага, без никакви проблеми, след като си го вкарал хубаво и си включил копченцето. Да зареждаме на 450 В и понеже сме на много висока степен на зареждане, 88, зарежда с 26 кВт. 88%, пише 28 минути догоре, с 25 кВт зарежда. Няма как да зарежда бързо на толкова висока степен на зареждане. Между другото, по-наблюдателните от вас ще видят, че има в менюто български. Това е защото има фирма, която се казва AutoWare Lab, която се занимава с превода и адаптацията на софтуера на Zeekr на български, което е Evo, българска фирма се занимава с това. Естествено, това е в стил Work in Progress, както се казва. Има неща, които са на английски, има неща, които са на китайски, но това няма значение. Въпросът е, че се работи и скоро ще го има напълно преведено. Иначе софтуер от към графика, вижте колко готино изглежда, виждат се тук електрони, които се местят от едната от другата посока. Сега да поговорим малко за това как ще протече теста. Моят тест винаги е с 140 км в час по магистралата. Единствения в света за момента, поне аз за който знам. От тук тръгваме надолу, по пътя правим един бърз обратен на най-близката детелина и се връщаме към Пловдив. С тази кола, понеже нямам никаква идея нито за софтуера, нито за BMS-а, нито за нещо друго как работи, ще бъда много по-внимателен и най-вероятно ще обърна на 65%. Обикновено карам до 60%, при някои случаи дори до 55%. В случая няма да го правим това, обръщаме си на 65% и се връщаме до тук. Идеята е да засечем пробега от 100% до 10%, 90%, които най-вече ще се ползват в ежедневното каране. Малко хора ще пристигат някъде с по-малко от 10% или това ще е рядкост. Затова това за мен е най-логичният вариант. Последните 10% ги добавяме математически, за да излезе сметката колко е общия пробег на колата. Караме възможно най-близко до 140, разбира се, без да правим идиотщини и да караме невнимателно. Ако позволява пътя, караме с толкова, ако не, намаляваме и така. Няма да се рискува излишно и не трябва да, никога да рискувате заради това да карате с някаква скорост. Внимавайте, защото това е секунда невнимание и цял живот гроба, са казали хората, така че пазете се и бъдете отговорни зад вулана. Температурата навънка е 0 градуса, така че е доста хладничко. Ще видим как ще е в планината, ще следим през цялото пътуване. Това е много интересно, сега ще видим как ще се представи китайския автомобил. Благодаря на L-Nexus за възможността да им покарам колата и да я покажа на вас. Те са супер партньори, ще ви линкна отдолу естествено сайта им, за да видите повече за тях. Ай сега да изчакаме до 100% и ток направо надолу. A few moments later. Ето ни на 100% хора, заредихме до горе. Не знам колко минути са, сега е 20:57, мога после да видя точно колко минути е зареждало, то ще го пише и в сесията, която е от Finesse. Показва, че мога да мина 273 км. Да видим дали наистина е така. Нулирахме трипа. Гледайте колко е яко, вратата се отваря автоматично. Цак! Излиза си кът директор. Сега слагаме капаченцето, както си обичаме ние тук да имаме капаченца и натискаме копчето. Раз. Гледайте като робокопе. Нулирано е след тръгването. Втория маршрут. Празене. Потегляме. Добре.
21 часа точно тръгваме. Много красива вечер се очертава, като изключиме, че е 0 градуса. Всичко е перфектно. Сложили сме го на 23 градуса, защото направим впечатление, че на студено, в смисъл седи хладно в колата, нищо, че е 23 градуса. Не знам, трябва да видя сега на дълъг път как ще бъде ситуацията. Сега ще направим на първата детелинка обратен и си караме. Звука от мигача е просто брутален. Чуйте как се чува, но е много странен звук и в същия момент е готин. Странен, но готин. Да, трябва да се отбележи, че колата е доста тиха и комфортна за возене. Сега ще видим как е с 140 обаче. Като човек, който е ходил в Китай, мога да ви кажа, че определено китайците не обичат топло. За разлика от моята съпруга. В Китай по принцип навсякъде е супер клинч и на мен не ми пречи, защото аз не обичам да ми е много топло, обаче много хора не се кефат на това нещо. Ето, след малко излизаме на магистралата. Даже не след малко, ми направо си излизаме. Леко ускоряваме постепенно. Все пак става дума за 422 коня. Има няколко неща, които са много яки. Возията е от тях. Седалките са супер готини също. Като цяло изглежда доста технологична кола. Инфотеймент системата също ми направи добро впечатление. Доста е чевръста. Така реагира адекватно. Сега ние вече сме карали такава кола. Или нейната сестра, или там не знам каква е. Се води на Geely. Но нека това, че са близки колите, да не ви заблуждава. Карал съм и Волвото. Тук като ниво на комфорт, ниво на шум, няма абсолютно нищо общо. Ето в момента сме на 140 км в час. Ще видим сега какъв резултат ще постигне на тази скорост зикъра. Хваща лентата добре. Сега не съм сигурен с магистрална скорост как ще е, разбира се. Предстои да разбереме. Тук някакъв идиот прави някакви идиотски изпълнения, защото има отпред човек. Не съм сигурен точно какво прави, но както и да е. Така, ускоряваме си отново. Нашата цел е 140 км в час. Сега колата има нещо като пълен автопилот. Т.е. подобно на автопилота в Тесла. Между другото, готиното е, че се стартира по същия начин. С две натискания на лошчето надолу, което ми навява носталгични спомени. Така, ето това е 140 по кола. След малко ще проверя дали това е същата като реалната GPS скорост, но аз тук ще го фиксирам, така, за да си държи 140. Ами да, с 140 км в час искам да ви кажа, че доста приятно се чува, се усеща като шум. Магистралата за сега изглежда обещаващо празна. Петък вечер е все пак. Надявам се повечето хора да се прибрали вече, където са тръгнали, и да ми е свободно. Разбира се, сега сме в перфектни условия от гледна точка на това, че е сухо, не е заледено. Нали, това са неща, които са съществени при тази скорост, за да караш спокойно. Но прави впечатление, че усеща се малко като... малко по-мекичка като окачване, отколкото ми се иска. Но иначе дори с 140 е доста динамична. Като подадеш газ, направо скача, което е яко. Разбира се, няма да го правим, за да не разваляме сега теста. Си караме внимателно и с константна скорост. Но прави впечатление, нали? Това са 422 коня. Коньеве. Има и head-up дисплей, ще ви го покажа и него. Единственото, не съм сигурен, не съм разгледал още настройките. Предполагам, че може да смениш цвета на скоростта ти. Защото в момента е едно такова оранжево, отровно, което ми идва малко повече. Ако трябва да го гледам непрекъснато, сигурно ще ме дразни. Предпочитам да е бяло или нещо по-такова, по-малко притеснително като цвят.
зелено, например, или да знам. Ами, ще караме сега надолу и ще се включа пак на 75%, да видим докъде сме. Интересно е, има си доста добра... На 143, между другото, е 140 по GPS, това го проверихме. Ето как изглежда и предполагам се вижда в момента Head-up дисплея. Вижда се на колко е фиксирана скоростта. При мъгла обаче нямаме мъгла. Да, и някакви ограничения. Мъничко е, малко е мъничък като текст, но за сметка на това пък, това че е оранжев е единствено проблем. Иначе на мен не ми пречи, че са по-малки буквите. Кефи ме даже, да не се набива прекалено много. Ето ни на 75% изминати до тук 51 км. Средна скорост 124 естествено, защото сега сме карали бавно началото. Да, за момента показва 29 кВт-часа на 100 км хора, доста си е. На следващото излизаме на следващия изход, защото в момента сме на 66% и мисля да обърна. Интересно при китайските автомобили дали така е разпределено. Обикновено при другите, с които съм карал, първите 100 км са 25% и после почват да постепенно да намаляват. Докато тук първите бяха само 50-60 км. Ще видим. Сега сме на 66% и сме минали 79 км. Почти не съм намалявал обаче. Което е окей. Не знам дали на камерата се вижда, но имаме Waze, което е яко. Пак е от същата софтуерна фирма вкарано в софтуера, така че това е яко също. Може да си ползваш Waze. След 1 км напуснете надясно. Ето, ще напуснем надясно след 1 км. Това е отбивката за Калугерово Динката. Тук никога не съм се отбивал до сега. За да обърна. След 400 метра напуснете надясно. Добре, разбрах. Благодаря ти. И после напуснете надясно. Мисля, че трябва да иззема думата, защото е малко too much. Ето ни по обратния път и излизаме на магистралата за София. Любопитно ми е дали ще ни спрат полицаите пак. Би следвало с тая кола. Просто някакси го усещам, че ще ни спрат. Ето ни на 50% изминати 106 км. Това е резултата до момента. Сега ще видим 30 кВт-часа на 100 км разхода. Ясно е, че караме с 140 км в часа, но все пак имаше и слизане надолу, имаше и изкачване. Сега предстои слизане надолу, така че може би ще ми обърка сметките и ще трябва да върта още едно кръгче нагоре обратно. Ама да видим. Ето ни на 25% изминати 155 км. Разхода за момента 30,5 кВт-часа на 100 км. Разхода не се променя в общи линии, както си тръгнахме нагоре-надолу е същото, защото ние по принцип не сме минали толкова много километри, че да стане равно към Пловдив. Ето ни почти на края на магистралата вече. Продължаваме да караме с 144 и сега ще направим обратния завой. Тук сме на 22%, както и предположих. На около 20% сме там, където отидахме. Демек 10% разлика, което означава, че ще караме 5% нагоре или 6% и обръщаме до където стигнем, за да може да сме горе-долу точни. Обратно, откъдето тръгнахме, на 21%. Сега следва да направим пак същото нещо. Разбира се, това малко ще навреди на средната ни скорост, но не мисля, че това е толкова драматично.
Ето го. Даже 145 го слагам. Охо, имаме warning. Вижда се пред... Първи warning. Остава 47 км или 20%. Колата ни предупреждава. Сега ние имаме 17 км да минем най-много. Чакайте да видим сега, за да се върнем. Ето тук, някакъв адрес. Дава ми след 3 км да обърна и аз мисля да го послушам, защото толкова и остава. Ние сме на 15% вече. Ами да, в смисъл в общи линии, тук показва 37 км, че може да минеме. Сега се изкачваме, предполагам, че и по-бързо ще падне. Вече сме на 14%. Но ние тук ще си направим така или иначе обратния завой. Интересно. Не съм знал, че тук има отбивка. Супер. Ето ни. Охо, това е някакъв такъв контролен път. Казват, че е път, ама не е съвсем. Ами да, хора, на 13% сме. София пак е долу. Има още 10 км магистрала. Да, това обръщане малко забавя средната скорост, но после всичко ще сметнем, така че ще се види. В момента сме barely legal. Всеки момент ще сме на 10% хора. Точно бих казал където трябва, за да сме абсолютно точни. Да, реално погледнато на два пъти, единствено средната скорост е малко засегната, но ето ни на 10% официално 187 км изминати при температура навънка 1 градус. Ето го тук вдясно се вижда. Тоест средната температура беше около нулата. В планината горе-долу беше същата температура. Мисля, че до минус 1 падна, така че го казваме средна температура 0 градуса. Вече можем да отпуснем малко, въпреки че ние сме си в София, така че няма какво да отпускаме. Направо си се прибираме. Според колата мога да минеме 24 км. Ето тук си го пише, 23 вече. Пристигнахме си на 5% без никакви проблеми. Колата си показва колкото си има. Слава Богу, нямаше никакви проблеми с това да ти спре порано или някакви такива неща. Да кажем няколко думи в заключение. Общия пробег с 100% батерия е 208 км, като добавиш последните 10% математически. Според мен колата не е чак толкова голяма, че да харчи 30,7-30,5. Ще видим после точно колко беше, сега ще излезе покрай мене. Не ми се вярва, че това е достатъчно оправдан разход за толкова голяма кола. Тя не е чак толкова тежка. Единственото нещо, което може би в момента влияе повече, е студа. Все пак беше на 0 градуса. Напълно зимен тест. Друг е факта, че според мен тогава 66 кВт-часова батерия. Аз не съм сигурен даже дали това е usable capacity. Може би 66 е цялата без буфера. При всички положения 210 км, 208, нали, е доста малък пробег за извънградско. А колата иначе е изключително удобна. Наистина, сега аз никога не съм бил за китайските стоки, никога не съм ги хвалил. Но не мога да си скрива душата, че колата е изключително комфортна за пътуване. Просто трябва да видиш, нали, с каква скорост ще пътуваш, защото 200 км с 140 км, да кажем, че примерно може би с 120 ще можеш да минеш 300. Може би, даже това е малко много, но да кажем 270-280 км. Предполагам, че можеш да минеш с 120. Това оставам на вас да прецените дали е достатъчно или не. Пишете в коментарите какво мислите за тази кола. Надявам се видеото да ви е било полезно. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала и ще видите още нови интересни коли. Благодаря и чао!